Пробвам най-лютия чипс на света. Айде! Преди няколко дни видях този чипс в един магазин и понеже явно има някакъв мазохизъм в мене, реших да го купя, за да го пробвам. Твърдят, че е най-лютия чипс на света. Струва 25 лева. Е това нещо. Вътре има само едно парче чипс. Сега, истината е, че по скалата на... Там не знам каква е тази скала за лютост ли, как да го нарека, това нещо се равнява на 2 милиона. За сравнение, една чушка халапеньо е от 3 до 9 хиляди по лютост. Значи сами си правете извода за какво говорим тук в този чипс. Айде да го отворим, да видим какво има вътре. Между другото съм си приготвил и млечна напитка, ако стане прекалено люто. Нали казват, че млякото притъпявало лютото. Айде да видим сега вътре какво се случва. На капака пише последни думи. Стига, стига хора. Ето как изглежда вътре кутията, когато я отворим. Значи, това, което е вътре, стикер татуировка. Ето. След това нормален стикер Hot Chip Challenge. След това самия чипс, предполагам. Ето така изглежда. Може да видите и отзад за какво става въпрос. Имаме и ръкавица, защото очевидно не е окей да се пипа с голи ръце. И имаме инструкции. Hot Chip Challenge е направен от най-лютите чили чушки в света. След като се изяде, на третата минута е най-люто. Слагаш ръкавицата, отваряш, ядеш го и 5 минути издържаш без да пиеш или ядеш, каквото и да било. Стига, бе. Еми, айде да видим. Слагаме ръкавицата и let's go, baby. Мале. Никога не съм се притеснявал така преди да изям каквото и да било. Ето го чипса. Еми да започваме. Първо, като изядеш чипса, самите подправки веднага те карат да кихаш, аз го преодолях. Обаче, леле, много люто. Наистина, може би най-лютото нещо, което съм ял някога. Значи, усещам как ми се насълзиха очите. Но като цяло, сами виждате, че за сега държим фронта. Значи езика ми в момента е все едно с нож си го рязал. Интересното е, че към гърлото нямам нищо, всичко е върху езика. Цялата лютост я усещам върху езика си. Леле. Това е много люто, хора. Исках да е no reaction, обаче прекалено люто е. Значи,
По принцип чаленджа е 5 минути да не се яде и пие нищо. Но сами виждате, че при мен няма нужда от каквото и да било да пия. Самия първоначален контакт с чипса е брутален. Просто ти прави един ураган на сетивата от лютото. Става страшна работа. Тъкмо да ми се отпуши малко нослето. И като цяло виждате, батко ви не мога бутне едно чипсче. Може би трябва цял пакет да изям, не знам. Още държи лютото, между другото. Но, както казах преди малко, ефекта е най-много върху езика. Средата на езика ми е просто кошмар в момента. Вече усещам едно притихване. Наистина вече минава ефекта. Което означава, че много по-малко от 3 минути. Сега не знам колко време са минали, обаче със сигурност не са 3 минути. На опаковката пише, че от третата минута положението става зле. При мен, както виждате, зле силно казано. Като цяло, ами хора, какво да правим? Да приключваме с този чалендж. Според мен чаленджът е абсолютно изпълнен. Безпроблемно. Нямаше никаква драма с чипса. Да, наистина ударно влиза, зверски влиза в началото, обаче не е нещо непоносимо. Поне за моя праг на поносимост към люто. Това беше от мене. Надявам се да ви хареса видеото. Ще се радвам, ако се абонирате за моя канал, защото по този начин ще ми помогнете да правя видеа по-често. Това беше, хора. Айде, живи и здрави, до скоро!